И какво става, пичове? Аз съм Gaming BG и сега ще направя една хубава томбола в сервера Factions PvP. И сега ще ви покажа. Значи томболата е... съжалявам, че изхъбен сета, но нямах друг. Значи сета е. И съжалявам ето за тези две. Фул каска. Фул панталони. И ето за тези две, съжалявам, това е Protection 4 Umbra King 3 сет наградник. И Umbra King 3 Protection 2 Far Protection 4 панталони. Съжалявам за тях, но просто няма други. Така. Една Instant Health 2. 21 Spawn Peak. На кирка Umbra King 3 Fiction 4 Silk Touch 1. Един меч Umbra King 2 Smite 2 Sharpness 3 Knockback 1 Far Aspect 1. И 3 легендарки. Така. Мисля да включа и... къде беше това? Къде е това, бе? Ето. И една ето такава. Значи ето това е томболата. За да се запишете, първо значи абонирате се. Второ, лайквате клипа. Трето, в коментарите пишете запис, две точки, едно. След това пишете или запис, две точки, едно, две точки и неймът ви в играта. Примерно моята е North Server. Арабе. Така. North Server. И да, томболата си е според мен доста хубава. Ако сте... може да си я репернете, ако сте някакъв ранг. Но според мен е доста хубава, фул каска и фул бутуши. А тези двете са горе-долу добри. Една е 3 легендарки. Една обикновена златна ябълка. 21 Spawn Peak. Този меч Umbra King 2 Smite 2 Sharpness 3 Knockback 1 Far Aspect 1. Тази кирка е Fiction 3 Umbra King 3 Fiction 4 Silk Touch 1. И да, както казах, абонирате се, лайквате клипа и в коментарите запис, две точки, който номер сте записали, две точки и никът ви в сервера. Първи мой на сервер. И да, аз бях на Gaming BG. Ви бяхте... Не знам кой бяхте. Добре, аз бях на Gaming BG, дано ви е харесала тази томбола. Абонирайте се, може да получите при 15-20 абонати и лайка, сигурно ще пусна с тегли. Ако виждате, че са тегли, им пишете на личен. Ако съм изтеглил вече и вие печелите, ще ви напиша на личен. Като влезете в сервера ми пишете аз печелих томболата, такива неща, ела на Warp Trade. И да, това беше от мен и чао!